ден. Добър ден. Какво да бъде? Едно кафе. Късо, дълго. Късо. Заповядай. Мерси. Нещо друго? Може ли ти помоля за услуга? Да. А, момент само. Може ли? Може ли да ви помоля за услуга? Моля? Актьор съм, след малко съм на прослушване, искам да мина на репликите за последно. Аз съм Даниел, вие четете репликите на Мартина, ето тук. Това е всичко, свърши. Не те разбирам. Четете репликите на Мартина, тя казва... Не те разбирам. Да, хайде от начало. Това е всичко, свърши. Не те разбирам. В какво се превърна животът ни? В какво? Чакайте, не ми го казвайте, знам го. В какво се превърна животът ни? Нищо. Да, в нищо. Не те обичам вече, ето казах го, това е, не чувствам нищо към те, просто изтинах. Не можем да продължаваме. Телефонът му звъни, той става, връща се и казва, кажи нещо, защо мълчиш? Махай се. Ами това е, не е много весело. Още веднъж. Това е, всичко свърши. В какво се превърна животът ни? В нищо. Не те обичам вече, ето казал го, това е, не чувствам нищо към теб, просто изтинах и не можем да продължаваме. Телефонът му звъни, той става, връща се и казва, кажи нещо, защо мълчиш? Знаете го. Сега ще го изиграя. Това е, всичко свърши. В какво се превърна животът ни? В нищо. Питайте с усмивка. Какво? Опитайте да го кажете с усмивка. С усмивка? Да. Това е. Всичко свърши. В какво се превърна животът ни? В нищо. Не те обичам вече. Ето казах го. Това е, не чувствам нищо към теб. Стана внезапно. И не можем да продължаваме повече. Трябва да тръгвам, не искам да закъснея. Благодаря ви. Съжалявам, трябваше да вдигна. Кажи нещо.